Бургас. Започна предаването на БНР Бургас РанжеП, едно предаване за българска народна музика. Добра среща, почитаеми слушатели. Привет от мен Жоро Енакиев и от тон режисьора Стефан Генчев. Мой гост е днес талантливите музиканти от оркестър Бургас. Може да ги видите, ако влезете в Facebook страницата на БНР Бургас, на която стримваме предаването. Добре дошли, каза на тези прекрасни музиканти, които са тук в студиото на БНР Бургас. Добре дошъл на Георги Миронски, техният ръководител. Как сте? Добре. Добре дошъл, Гошо. Много се радвам, че си тук. Как реши да създадеш този оркестър? Въобще, вие имахте друго име, тръгнахте в друг състав и ето, че сега отскоро сте оркестър Бургас. Така е, да. Ами, оркестъра... Сложно име. Този, който го е измислил, доста е мислил. Това име лесно не се измисля, Бургас. Така, добре, кажи, от кога сте под това име оркестър Бургас? Ами, от един месец. От един месец направихме този оркестър. Познавате се отдавна, вие сте и са ученици, са студенти, има... Нали така? Общо взето, приятелството на събра. Ергинували сте заедно, дете си вика? Общо взето. Добре, хубаво. Нещо да кажеш за тях, да ги представиш първо? Ами първо ще започна с певицата. Тя е една много талантлива млада певица. Кристина Стойкова се казва. От град Черноморец. Ние с нея сме съученици. В академията сме учили заедно. Да. И общо взето, нали, когато приятелството на събра с нея и решихме да я поканим за певица. Клавир Георги Николов, акордеон Петко Пенчев, гадулка Диан Трендафилов и аз, гайда Георги Миронски. Така е. И кавал, да, за кавала забравих. Християн Христов. Между другото, вие сте и колеги и от други формации, най-вече от ансамбъла. Ансамбъл Странджи, там така свирите. Е, да, така е. Така че това ви дава, как да кажеш, самочувствието да сте оркестър, който се познава добре като индивидуалности. Ами, наистина, като започнем да свирим, общо взето се знаем всичките слаби места и се придържаме да си свирим чиста народна музика. Какво ще ни свирите сега? Ами едно право странджанско хоро. Хайде да чуем едно право странджанско хоро в изпълнение на оркестър Бургас. Ако имате въпроси към тях, може да ги задавате на телефон 056-825-995. А сега наживо, тук в студиото, оркестър Бургас.
Георги Костов чухме преди малко с Евдим Калю и Милка Андреева, разболява се Марийка. Продължава моята среща с талантливите музиканти от оркестър Бургас. Сега искам да ви представя кавалджията на групата. Това е Християн Христов. Християне, много се радвам, че си тук. Как се разбирате с останалата част от оркестъра? Има ли някакво напрежение между вас, имайки предвид, че всички сте, как се казва, академични музиканти? Здравейте на всички слушатели. Бих казал, че се разбираме повече от добре. Няма никакво напрежение. Ние сме преди всичко приятели, след това колеги. Да, да. И той това не събра, тази идеята. Странджинската музика и приятелството. След това сме колеги. Кажи ми, ти си син на Габровица, един известен гадовар. Как избра кавала като инструмент? По-скоро кавала мен избра, понеже дядо ми е кавалджия. Наследствено се получи. Да. И от баща ми, който мога да кажа, че той ми е основният учител. Имал съм и преподаватели по кавал, но баща ми е основният ми учител. Много хора сега някак си кавала като инструмент, така поне е моето впечатление, че някакъв ренесанс. Много млади хора започнаха да свирят, много силни школи кавалджийски. Имам предвид дори така да вземе Варна, стана един голям такъв център на кавалджийското изкуство. Разбира се, в Бургас има добри специалисти. Аз не знам според, за такива, но... Имам предвид теб. Аз не мога да кажа, че съм специалист. За сега съм само изпълнител. Само изпълнител, да. Добре. От кой си учиш най-вече? От който се учи цяла България. Матю Добрев, Недялко Недялков, по-старите кавалджи, Никола Ганчев, Стоян Величков. Добре, ще ни свириш ли нещо на кавал, преди да чуем едно ваше изпълнение на запис, една ваша ръченица на оркестър Бургас, преди това нещо да ни изненадаш? Ти ма изненада, вече остана ядата изненада. Това е, дай да се изненадваме. Нещо безмезденечко, съвсем кратичко. Добре. Че добрата новина е, че може и само двама да ходите. От името на оркестъра, само двамата. Оркестър Бургас, Християн и Георги Николов. И ти ако с нас. И аз с вас само да ви казвам имената. Ние сме готови за сватбичка. Сега обаче ще чуем едно ваше изпълнение. Приятелска ръченица се казва тя. Мисля, че на Миронски е тази ръченица. Нали така? Твоя е? Да, да, да. Добре, нека да я чуем. След Тома Янчев се насочва вниманието към една млада изпълнителка на народна музика, специално странджанска. Това е солистката на оркестър Бургас, Кристина Стойкова. Как си? Добре съм. Как така реши да престанеш на този оркестър? Стари любови ли имаш с тях? Не можеш да им отказваш? Не, далече. Колко гаджета имаш от оркестъра? О, нито едно. Браво. Просто сме приятели и нашия ръководител Георги Миронски е строг, но справедлив, предполага. Точно, да. Разкажи нещо за себе си. От кога се занимаваш с народно пеене? Разбрах от Гошо, че си от Черноморец. Да. Хубави хора, кукири. Не. Имате празник национален? Да. Утре? Нямам представа. Еми, кукиров ден.
Мина нашия кутер. Така ли? Мина, значи, да. Вашия мина и нашия утре. Добре, разкажи за себе си. Ми... Започнала съм да пея горе-долу от около 6 годишна. Ми... Какво да ви кажа? С народни песни съм започнала, после... Аз щях да се изненадам, ако си започнала с песни на Лили Иванова, но... Не, нямаше да се изненадате, защото да. Точно с такива песни съм започнала. Значи да. Ми излага. Ами двумях се като малка, нали, знаете, и така, но народната музика... Надделя. Надделя, да. Добре, какви песни обичаш да пееш? Откъде ги намираш? Обичам всякакъв фолклор, но предпочитам странджанската да, музика. Да, да, да. Добре, сега ще чуем една твоя песен. След това, което чухме за тебе, коя ще е тази песен, която ще ни изпееш на живо в ефира на БНР Бургас? Ами ще ви изпея, я дай ми мале. Може ли да посвирят тези момчета или? Можете ли момчета да посвирите? Хайде да чуваме. Могат. И сега, дами и господа, ще чуеме солистката на оркестър Бургас, Кристина Стойкова, и тези така симпатични и талантливи момчета от оркестъра. Финал на разговора сме с моите приятели от оркестър Бургас. Ще завършиме нашата среща с Диан Трендафилов. Той ще удари точката на нашата среща. На него му отива. Няма да говорим за това, че сте приятели. Аз поне с Гошо Миронски ви знам времето, когато косите ви бяха по-буйни от това, което са в момента. Ими, да. Но, okay. Както се казва, пораснахте и вие. Ми, да. А какво ви предстои? Кажи ми, има ли бъдеще в вашия оркестър? Как го виждаш ти във времето? Ами, какво ви предстои в краткосрочен план? Еми, надявам се и вярвам, че има, защото скоро сме се зафанали, нали? Така сериозно се хващаме с нещата. И надявам се, че ще имаме бъдеще. И предстоят ни записи. А имаме два нови проекта, но няма да... в подобности, да, нали, да е като един вид изненада. Кога ще бъде тази изненада? Ами надяваме се за великденските празници. Да. Да сме готови с записи и с клипове. Забравих да ви питам, ама сега тебе, женят ли са хората? Правят ли сватби? Канят ли ви да свирите по сватби? Ами канят ни основно по прибулванията. Ага. Извежданията още, както ги знаят. Основно там имаме работа. Но така за целите сватби нямаме чак толкова много работа. Изцяло там на цялата сватба разчитат повече на диджеите, които ходят и така.
Да, никой не иска оркестър. Ами ще се опитаме да променим и тези неща, нали? Да, така да подходим с облекло, народни носи, да може по някакъв начин да впечатлим хората и да наканят и на целите сватби. Нали? Наближава националния празник на България. Кого искаш да поздравиш? Искам да поздравя всички слушатели на БНР Бургас и изобщо искам да пожелая, да поздравя всички българи и да им пожелая да бъдат живи и здрави и да обичат българската народна музика. Аз искам да благодаря на всички за това, че бяхте гости в предаването Стран ДЖП на БНР Бургас. Да ви пожелая да сте здрави преди всичко, да имате така поле за изява, да радвате хората за вашето изкуство, защото вие сте добри музиканти и ще бъде жалко, ако хората не знаят и хората не ви слушат. Затова е хубаво, че сте се събрали. Пожелавам попътен вятър на оркестър Бургас. Благодарим и ние искаме да благодарим за поканата. Разделяме се, уважаеми слушатели, с едно хоро на оркестър Бургас, което естествено по някакъв начин се казва Бургаско хоро. За мен беше удоволствие. Хубав ден ви желая. Ще се чуем утре малко след 9, когато започва предаването Гларуси и Шимандери. Благодаря ви, момчета. Разбира се, на певицата. Страхотна. Къде сте я намерили? Браво на вас!